Посрещнете изкушенията на иберийската кухня. Те Киеро, твоето любимо място в София. Те Киеро, завладяваща атмосфера, авторска кухня, интернационални специалитети. Dream Team от 5 главни готвачи гастролират за вас всяка вечер. Ресторант Те Киеро, булевард България 56А. Резервирайте на 038 04 04 04. Una pasión. Un deseo. Un gusto. Te quiero. Te quiero. Посрещнете изкушенията на иберийската кухня. Те Киеро, твоето любимо място в София. Те Киеро, завладяваща атмосфера, авторска кухня, интернационални специалитети. Dream Team от 5 главни готвачи гастролират за вас всяка вечер. Ресторант Те Киеро, булевард България 56А. Резервирайте на 038 04 04 04. Una pasión. Un deseo. Un gusto. Te quiero.